Продължава тинейджерското предаване след звънеца по телевизия Черно море. Аз съм Боян Фърцов. Ще видите още интересни неща, но само ако ни гледат. Публиката да се запознаем, ще срещнем с два ученички, които бяха на посещение в Брюксел и се върнаха с приятната новина, че Варна е избрана за младежка европейска столица на културата. Гледайте ни! Здравейте, аз съм Лидия Василева, аз съм ученичка на 5-та езикова гимназия, 12-ти в класа. Разкажи ни малко повече за извънкласната си дейност. Значи, аз вече от 9-ти клас се занимавам с късометражно кино, заедно с една група от училище по проекта Успех. И общо взето там започнаха нещата с, нали, вече по-сериозно се занимавам с кино, с монтаж на видеоклипове и от време на време и журналистика. Страхотно, за това ли искаш да се занимаваш занапред? Да, смятам да следвам в Дания с мултимедийно изкуство. А защо не в България? Ами защото аз много харесвам Дания и винаги съм си мечтала да живея там и се надявам, че някой ден все пак ще се върна в България вече с образование. А сега имаме една огромна новина, голям повод за радост и за гордост. Станахме младежка европейска столица на културата, благодарение на теб и на екипа ти. Разкажи ни малко повече за самия проект и процеса на работа, как протича всичко. Значи, първо ние заедно с Милена сме победители от фестивала за детско и младежко медийно изкуство Кин. Още началото на тази година се обявиха, че сме спечелили и вече като започна кандидатурата на Варна за младежка столица, тогава ни се обадиха и казаха, че ние трябва да направим филм по тази тема. Първоначално двете с Милена започнахме да по улиците на Варна, да разпитваме въпроси, защо Варна заслужава да бъде европейска столица на младежта, какво е мнението по принцип на варненци за цялата кандидатура и основно младежта, значи, тъй като главната точка на целият проект е младежта. Винаги говорим за младежите, те какво искат, те как ще го направят и може би заради това екипа ни се състои единствено и само от млади хора. И по този начин се надяваме, че ние ще успеем чрез нашата призма да покажем това, което виждаме, това, което искаме да видим във Варна. Също така, значи, нас ни пратиха заедно с голямата делегация за кандидатурата на Варна в Брюксел. Пътувахме заедно цялата група и беше много приятно. Станахме много очаровани от града. Града е наистина чист европейски град с ужасно много младежи, ужасно много култура. И в самия Европарламент бяхме посрещнати много топло. Ние през цялото време говорихме основно с българи, но също така говорихме с един италиански евродепутат. Той много открито и много топло говори за младежта като цяло в Европа и нейните проблеми. Също така и един австрийски евродепутат също се съгласи да говори с нас. Всички тези кадри могат да се видят по-късно в нашия филм, който в момента се изработва. В момента работим по сценария много усърдно, даже да кажа денонощно. И така. Това е страхотно. Ако е най-хубавото нещо, което ти даде това цялото преживяване, пътуване, като теб на личност? Значи за мен най-важното беше опита, който ми дава. Всичките хора, с които се запознахме, заредиха ужасно много с енергия да работя по проекта. И като цяло Брюксел ужасно много ми хареса. И много, нямахме много време, за съжаление, да го обиколим, нали, да се насладим на града заради и с толкова много хора се запознахме в Европейския парламент, че нямаше. Само 2-3 часа имахме да обиколим града. И просто енергията. Цялото това пътуване ме заради ужасно много с енергия и ние заради това продължаваме неуморимо да работим по проекта. А конкуренцията много силна ли беше? Конкуренцията, да. Особено в лицето на, тъй като не мога да произнеса името на града, в Ирландия, който е града, той също имаше ужасно много проекти, ужасно много подобрения, които имаше и аз песимистично си мислех, че Варна няма да успее, но толкова много се радвах вчера, като видях новината, че Варна спечели. А виждаш ли светло бъдеще във Варна? Абсолютно. Абсолютно винаги и то го виждам в нашите лица, в твоето лице, в лицата на младите хора, защото ние сме бъдещето на Варна. Как се представяш града ни след 10 години? След 10 години, тъй като ние ще бъдем младежка столица през 2017-та, само все по-нагоре виждам го като по-зелен град, по-обогатен, с повече младежи, тъй като се надяваме благодарение на тази цялата акция с този проект и университетите да получат повече внимание, за да могат все повече и повече хора да се вливат във Варна и за да може тази култура да разцъфне, да разрасне. И просто се представям Варна като едно още по-красив град и още по-зареден с енергия.
Благодаря ти много за финална разговор и ще ни пожелаеш ли нещо? Ще пожелая Варна да продължава все така да се разраства, да се възползва този шанс, който сега получава като младежка столица и никога да не спираме да продължаваме напред. Здравейте, аз съм Милена Андонова от 5 езикова гимназия. В момента съм 11-ти клас и се занимавам с изключително много неща, влекат ме науките, но най-вече в момента работя върху филм за Белгия, филм за Варна, който е в подкрепа на кандидатурата на Варна, всъщност за Европейска столица на младежта, за което честито ние спечелихме. Да, благодаря на теб и на твоя екип. Много се гордаем с това нещо. Разкажи ни малко повече за самия процес. Всъщност, ние с Лидия отидохме в Брюксел, тъй като ни изпратиха от фестивала за детско и младежко медийно изкуство Арлекин. Първата година аз бях жури, втората година участвах с филм за Варна, който по някакъв начин разви интерактивната карта на Варна, което ме изпрати в Брюксел. Изпрати ме в една прекрасна обстановка, където много млади хора, които откривам и в лицето на евродепутатите ни там, работят активно, за да подобрят живота на Обединена Европа. Брюксел е един изключителен град. Брюксел е град на изключителна култура. Той е подвластен на толкова много влияние от френският модернизъм, от френският ренесанс, от абсолютно всичко, което включва европейската култура. Така че това е един уникален град. Естествено, тъй като е многомилионен, там имаше изключително много просеци, имаше неща, които виждаме и в България, но все пак то е средище на изключително много култура и на изключително много младежко развитие. Там младите хора творят, младите хора не спират да показват същността си и да показват с какво могат да допринесат за развитието изобщо на младежите в Обединена Европа. Това е прекрасно. Виждаш ли Варна да стане такъв град като Брюксел? Виждам пътя на Варна изключително дълъг, но усеян с много оптимизъм и усеян с много приятни емоции, каквито аз усетих в европейската столица. Смятам, че Варна има потенциала, Варна може да работи. В крайна сметка, ние младите хора сме бъдещето на града. Именно затова аз искам да остана да уча тук. Но Брюксел ме привлича страшно много с всичко това, което носи. Той съчетава красотата с, с малка нотка на ориенталско заради всички нации, които са там. Но Варна, смятам, че може бавно, но славно, както обичаме да казваме, да достигне този разцвет. А кое е най-хубавото, което ти даде това преживяване? Най-хубавото, което ми даде това преживяване, беше освен обогатяването ми, освен впечатленията, които събрах, освен всичко, което видях, красотите на, може би, един от най-красивите площади в Европа, но и адски много хъс. Даде ми самочувствие, национално самочувствие. Аз съм горда от това, че съм българка, горда съм от това, че нашите евродепутати работят изключително съвестно и изключително позитивно. Така че това ми даде огромно самочувствие и много позитивизъм, много силна воля да работя за напред. Радвам се, такава надежда твоите думи вдъхнаха в нашите сърца. Те попитам, кое беше пък най-трудното нещо, което трябваше да преодолеете по време на проекта? Най-трудното нещо, което трябваше да преодолеем, беше това, че ние трябваше да съберем впечатления от изключително много хора. Както знаеш, ние интервюирахме хора и в пета, и в първа гимназия, в едни от най-хубавите гимназии във Варна, включително и теб. Но трябваше да попитаме и за мнението на хората по улиците. Те не бяха чак толкова добронамерено настроени. Както знаете, по принцип ние живеем в един малко забързан свят и не обичаме хората да ни спират с странични въпроси. Но може би това беше най-голямата трудност. Да се отпусна и да намеря начин да предизвикам хората да отговорят на въпроси като защо Варна заслужава да стане европейска столица на младежта, какво правят младите хора, с какво допринасят младите хора, защото младите хора са един продукт, който създава продукт. Младите хора са иновативни и това е всъщност цялата цел на нашата работа.
да покажем и да дадем гласност на младежката дейност. Да покажем на младите хора, че те трябва и че те могат да работят със самочувствие и с един естествено младежки дух, който носи много положителен заряд. Какво още трябва да направим ние като младежи, за да допринесем Варна да бъде наистина истинска младежка столица на културата? Като за начало, Варна има 24 младежки организации. Те работят изключително много. Варна обаче има и 5 университета, които са много добре приети, те са престижни. Като моето мнение е, че образованието трябва да бъде национална цел. Това трябва да е най-голямата ценност. Тъй като Варна, както знаете, току-що споменах, имам 5 университета, които работят здраво. Трябва да приемем, че трябва да развиваме интелекта си, за да постигаме нещата. Младите хора трябва да се трудят, не трябва да чакат на готово, те трябва да се трудят чрез образованието, чрез науката, чрез всичко, което правят, да постигат целите си и най-вече да мечтаят. Ние трябва да се научим да мечтаем, защото сме го забравили. Трябва да мечтаем и трябва да не се задоволяваме с малкото. Ние носим толкова много положителен заряд, можем да постигнем абсолютно всичко, ако бъдем заедно и ако бъдем силни. Толкова хубави думи. А как си представяш Варна след 10 години? Как я виждаш в съзнанието си? По-напреднала, по-красива, по-иновативна или? Надявам се всичко, което изброи, да бъде съчетано в един уникален град, в един град на култура, град на спокойствие, град на красиви улици, на красиви места, на културни средища, на библиотеки, на всичко, до което можем да се докоснем и да получим нещо. Защото ние даваме от себе си, затова трябва и да получим поне малко това, което заслужаваме. Кое е първото нещо, което искаш да се направи или да се промени във Варна, сега след като станахме младежка европейска столица на културата? Мен много ме притеснява факта, че младите хора не обичат театъра. Когато аз отивам на постановка в София, в Народния театър, например, залите винаги са пълни и те са пълни главно с едни млади хора, което тук не виждам. Трябва по някакъв начин да предизвикаме младите хора да оценяват творчеството и да гледат на него като нещо, чрез което можеш да пречистиш душата си, нещо, с което можеш да нахраниш душата си и да развиеш себе си. Благодаря ти много. За финал на разговора ни ще ни пожелаеш ли нещо на нас и на бъдещата Варна? Пожелавам на вас да продължавате да творите, да продължавате да правите изкуство, да продължавате да показвате това, което можете, за да бъдете един пример на останалите, на по-малките от вас. А на Варна ще пожелая да продължава да се развива и да не се задоволява само с тази, която естествено е огромна титла Европейска столица на младежта. Искам от Варна да започне един дълъг път, за да достигне, както ти каза, Европейската столица на културата и изобщо всеки един град ние трябва да бъдем достойни. Ние сме българи и сме силен народ. В рубриката Висящ въпрос днес народната поговорка е бързата работа срам за майстор. Да видим как отговарят възпитаниците на Пета езикова гимназия от 8 А. Мисля, че е срам за майстора, защото един истински професионалист не може да претупва работата. Бързата работа е срам за майстора, защото при прибързане на действията винаги се допускат много грешки. Когато бързаш, правиш много грешки, а когато я правиш по-бавно, може да преосмислиш това, което правиш. Мисля, че бързата работа е срам за майстора, защото когато вършиш работите бързо, допускаш много грешки и стигаш до провал. Това означава ли, че ти не си вършиш работа набързо? Не. Старая се да бъда прецизна. Бързо ли отговаряш на въпросите, които ти задават, или първо си помисляш и тогава отговаряш? Броя до 10, тогава отговарям. Подкрепяш ли народната поговорка бързата работа срам за майстора? Да, защото когато бързаш, допускаш много грешки. А ти? И аз се подкрепям, защото когато правиш нещата по-бавно, стават по-прецизни и нямаш толкова грешки. Бързата работа е срам за майстора, защото един истински майстор внимава като работи и всяка негова бърза работа може е пълна с грешки да провали репутацията му. Подкрепям поговорката напълно, защото само един истински майстор може да върши работата си бързо, без да се притеснява, че може да допусне някоя грешка. Колкото повече бързаме, правиме повече простоти и може да се изложим така и
да направим някоя грешка, която после няма да може да спростим. Подкрепям народната поговорка „бързата работа срам за майстора“ и мисля, че хората не са я казали на празно, защото човек, когато се стреми да свърши работата по-бавно, тя става по-качествена и пълноценна. Бързата работа срам за майстора. Ти как отговаряш? Бързо, но бавно. Бързата работа е срам за майстора, защото когато вършим нещо бързо, допускаме много грешки, никой не е застрахован от грешки, дори най-добрите в това отношение. А вие как отговаряте на тази народна поговорка? Ми, знаете ли, аз смятам, че децата много точно отговориха за това, което ги попитахте. И смятам, че наистина са разбрали, че когато бързаш, нещата не са обмислени и страхът от грешка преследва всички нас. Но един от отговорите на моята ученичка Дебора ми хареса „бързай, но бавно“. Октавиан Август го е казал преди много години, още в началото на Римската империя. И ако се научим да бързаме бавно, т.е. всяка една крачка да е премерена и всеки един обмислен ход да е правилно планиран, нещата ще бъдат по-добри за всички нас. Чухте отговорите на учениците от 8-я клас и тяхната класна ръководителка. А ето как аз отговарям. Бързата работа срам за майстора, но понякога мигновено взетите решения са и най-добрите. Усмихнати, талантливи, креативни, много умни са учениците на Петя Зикова гимназия, а и във Варна въобще. Точно затова ние станахме младежка европейска столица на културата. Не ни пропускайте следващата неделя за поредната доза гордост и вдъхновение. Аз съм Анжелика Джамбазова и ви пожелавам спокоен и усмихнат неделен ден.